Бистришки манастир Света Петка. Бистришкият манастир Света Петка е действащ мъжки манастир от 10 век с храм, посветен на свети Илия. Илия е еврейски пророк от 9 век преди Христа, живял в древен Израел. За него е писано в Стария завет, Новия завет, Талмуда и Корана. Също така той е герой от фолклора на различни народи, включително и българския. Почитан е от юдеи, християни, мюсюлмани, бахаи, свидетели на Йехова, мормони и реалити. Манастирът се намира в местността Калугерови ливади на Витоша, в северо-западните покрайнини на село Бистрица, на около 15 км от София. Манастирът е основан през 10 век, но както повечето манастири по българските земи е разрушен при нашествието на османците през 14 век. След освобождението е възстановен. Построява се и малка черква, просъществувала до 1951 година. През 1956 година е построена днешната черква. По-настоящем манастирът е действащ. Храмовият празник се чества всяка година на 14 октомври. Около края на 20 век манастирът, който до тогава е девически, става мъжки. Манастирът се състои от малка църква, жилищни и стопански сгради. Черквата Свети Илия е еднокорабна, едноапсидна, безкуполна и с притвор и камбанария над нея. Кръстът, монтиран на фронталната й стена, е тип руски кръст, 8-конечен с 2 горни хоризонтални рамена, като горното е по-късо и 1/3 долно късо наклонено рамо. Най-горното рамо на кръста на Исус е било предназначено за надписа Исус Назарянин, цар юдейски, а най-долното, наклоненото, за да се подпират стъпалата на него. Така мъчението било по-продължително и смъртта по-мъчителна. Сред стенописите на църквата са изображенията на свети Константин и Елена. Император Константин I с подкрепата и благословията на своята майка Ирина е въвел християнството като държавна религия на източната Римска империя и може да се смята за родоначалник на православието. Той е инициатор и организатор на Първия Вселенски събор, провел се в Никея през 325 година. Съборът бил свикан, за да се разправи с силната тогава ерес арианството. До Бистришкия манастир се стига от центъра на село Бистрица, като се продължава още 2-3 км нагоре по хълмовете на Витоша. Проект Софийската Света гора се изпълнява с финансовата подкрепа на Столична община, програма Европа 2024 година от Сдружение Мост.